Търсите ли отговор на въпроси, свързани с физическото и психическото ви здраве? Имали ли сте необясними симптоми и състояния, които ви спират да живеете живота на мечтите ви? Здравето е вашето естествено състояние и вие можете да си го върнете обратно. Силата е в отговорите, а отговорите са в детайлите. Добре дошли в подкаста на Си и Кредо «Детайлите са от значение», в който ще научавате полезна информация от лечителя медиум Антони Уилям с мен, Надя Геловска. Здравейте и добре дошли в «Детайлите са от значение». Аз съм Надя Геловска, а това е подкастът, в който споделям полезна информация за здравето от Антони Уилям, лечителят медиум. Днешният епизод е специален. В него ще чуете превод на български език на лунната медитация на Антони Уилям. Препоръчва се тази медитация да се прави с затворени очи и с този превод тя ще бъде достъпна за всички онези, които не говорят английски език. И така. Тази лунна медитация ни свързва с мощната способност на Луната да лекува душата ни. Не е лесно, когато чувстваме, че сме неразбрани или когато сме били предадени от някого. Когато чувстваме, че някой ни е засегнал, нарочно или пък не. Не е лесно, когато се чувстваме игнорирани или нечути, несигурни, подценени или когато не се чувстваме цялостни. Толкова е трудно, когато се чувстваме изгубени и не можем да видим нещата правилно, защото мислите ни са повторение на емоционални изпитания и започваме да губим връзка с това, кои сме като хора дълбоко в себе си. Не е лесно, когато чувстваме, че тревожността ни обзема или депресията управлява живота ни и когато се чувстваме откъснати от себе си, защото сме били толкова разсеяни от болката, която сме преживели през живота си. Имаме нужда от помощ, която не е от този свят. Можем да използваме Луната като убежище, далеч от светските проблеми. Да използваме лунната медитация, за да помогне за извличането на отровата от болката и трудностите от миналите години или дори от настоящето. Тази отрова ни пречи, без дори да го осъзнаваме. По време на тази медитация, вие използвате магнитната сила на Луната, за да премахнете тази отрова от центъра на душата си. Когато тази отрова е премахната, ние влизаме в контакт с нашата същност. Душата ни получава нов старт и укрепва. Ние поправяме счупванията на душата от нашите болки и страдания. Преди да започнете лунната медитация, намерете удобна позиция в присъствието на Луната. Тази медитация е ефективна, дори ако не можете да видите Луната директно. Не се притеснявайте, ако не можете да видите самата Луна, защото е зад облак, сграда или друга структура. Това, че виждате светлината на Луната, е достатъчно мощно. Можете да сте вътре в стаята или на открито. Можете да лежите или да седите, или дори да стоите прави. Ако стоите по време на медитацията и усещанията станат твърде силни, можете да седнете или да легнете. Ако Луната изглежда прекалено ярка, не е нужно да се взирате в нея. По време на медитацията не е нужно да гледате Луната. Няма нужда Луната да е пълна. Тя може да бъде наполовина или частично пълна. Проследяването на лунните цикли може да бъде много полезно. Когато лунната медитация стане част от живота ви, осъзнаването на лунните фази ще ви свърже още повече с Луната. Можете да правите тази медитация и по време на наблюдение на дневната Луна. Ако правите медитацията по време на затъмнение, не гледайте Луната директно. Много пъти може да хванете Луната късно сутрин или рано вечер. Ако зрението ви е увредено, няма проблем, стига да знаете, че Луната е там. Сега
Нека започнем лунната медитация. След като сте готови, погледнете луната или нейните лъчи. Ако не можете да видите луната директно, това не е проблем. Представете си, че я виждате. Сега затворете очи. Поемете дълбоко въздух и издишайте. Не гледайте на луната като отделена от вас. Вижте я като част от вас. Вече съществува връзка между луната и вашата душа. От хиляди години човешките същества са живели съгласно лунните цикли. Вашата душа е наясно с това. Той е част от вас. С затворени очи вижте луната в ума си. Сега приветствайте луната с отворени обятия. Можете дори да вдигнете ръце, сякаш искате да прегърнете приятел. Можете да протегнете ръцете си настрани, позволявайки на лъчите на луната да огреят цялото ви тяло. Това укрепва и възобновява тази отдавна изгубена връзка. Сега поемете дълбоко въздух и издишайте. Луната има мощен магнитен полюс. Когато сме наясно как да активираме нейната лечебна сила, тя ще ни помогне да излекуваме дълбоки емоционални рани. Вие сте на път да излекувате емоционалните рани, които седят дълбоко в душата ви. Докато се взирате в луната, в ума си, визуализирайте как магнитният полюс на луната се движи през вас. Можете да почувствате сякаш тялото ви става много тежко или дори да се почувствате много леки. Свържете се с това усещане. Дали тялото ви се чувства тежко или леко? Можете да почувствате как нещо вътре във вас се движи. Той има цвят. Погледнете цветовете, които виждате. Има много цветове, които се въртят вътре във вас. Погледнете цветовете, които виждате, и потърсете мътно-жълтия цвят. Той се крие сред другите цветове и е труден за откриване. Крие се в сенките на душата ви. Този жълт цвят е отровна болка. Магнитният полюс на луната започва да става по-силен. Можете да видите как светлинните лунни лъчи преминават през тялото ви
влизат в душата ви и се прикрепват към жълтата отрова. Отровата, която емоционалните рани оставят вътре в нас, може да седи в душата ни цял живот, ако не се погрижим за нея. Усетете как тази мътно-жълта отрова започва да се премества, докато се върти около душата ви. Сега навлиза във вашите органи и кръв, докато се изкоренява. Вижте как жълтата отрова се движи през тялото ви. В тази жълта отрова има трудности, загуби, разбити връзки, разбити приятелства, недоразумения, осъждания, несправедливости, конфронтации, скръб, вина, срам, несигурност и тъга на всички нива, леки до екстремни. Вашите преживявания са различни от тези на всеки друг. Те са уникални. В тази въртяща се жълта отрова има свобода, която може да бъде намерена, защото позволявате на Луната да я премахне от душата ви. Магнитната сила на Луната е това, което идентифицира тази отрова и придава нейният жълт цвят. Тя не може да се скрие от извличащата сила на Луната. Когато отровата започне да изплува, ще го почувствате. Това може да ви даде хладно усещане, някои изтръпвания или студени тръпки надолу по гръбначния стълб. Или може да ви даде топло усещане, затоплящо лицето или стомаха ви. Можете да почувствате ръцете и краката си студени. Може да почувствате студ. Може да почувствате тъга или самота. И под всичко това можете да усетите чувство на радост, което се опитва да пробие. Опитайте се да се свържете с тези усещания. Умът ви ще стане заземен, балансиран, здрав и силен. И тази тъга или самота вече няма да бъдат част от вас, тъй като отровата напуска душата и тялото ви. Повтаряйте след мен. Аз съм стабилен и силен. Знам, че не трябва повече да се държа за тази отрова. Никой вече не може да нарани душата ми. Сега поемете дълбоко въздух и издишайте. Жълтата отрова и вашите емоционални рани напускат душата и тялото ви. Старите рани са прикрепени към мътно-жълтата отрова. И тези емоционални рани са живели комфортно вътре във вас, дори са създавали дискомфорт. Сега магнитният полюс на Луната извлича тази отрова от душата ви. Вижте лъчите светлина, греещи от Луната, достигащи до вас и изгребващи отровата от душата ви.
душата ви е облегчена. Тази жълта отрова на болката сега е напуснала тялото ви. Жълтата отрова се издига на тялото ви и се носи към луната. Сега поемете дълбоко въздух и издишайте. Сега отворете очите си. Вие завършихте лунната медитация. Можете да видите със собствените си очи, че луната изглежда по-различна от преди няколко минути. И ако не можете да видите луната, можете да почувствате колко различна е тя. Връзката, която сега имате с луната, не може да се сравни с нищо, което някога сте имали преди. Тя е изтеглила години отрова от собствената ви душа. Това е съвсем ново начало. Вие вече сте премахнали част от емоционалните рани, които са били заровени дълбоко в душата ви. Редовното повторение на лунната медитация прави ползите и ефектите и върху вас още по-силни. Ако можете, повтаряйте това упражнение всеки ден или всяка вечер, особено през седмицата на пълнолуние. Всеки път, когато правите тази медитация, ще успеете да премахнете части от старата болка. Луната е ваш стар приятел. Когато го разберете и знаете как да разчитате на нея, тя няма да ви предаде. Със собствената си свободна воля можете да използвате тази практика, за да си помогнете да се издигнете над болката и нараняванията. Когато приложите правилните инструменти, свободата е във вашите ръце. Можете да се издигнете от пепелта. Вярвам във вас и знам, че можете да се излекувате. Това беше всичко от днешния епизод на Детайлите са от значение. Ако съдържанието ви е харесало, споделете го с близките си и се абонирайте за канала, за да не пропускате нови епизоди. До скоро!